Коста хора, аз съм ProGaming BG и това е втори епизод на MX20 TV Reflex. Да продължаваме с втората писта. Първият епизод още се качва. Спрял съм звука, направих няколко тест пробни видеоклипове. Не се чувах добре, затова съм спрял звука на всичко. На бръмченето на мотора, музиката и звука. Изобщо целият звук. Така. Извинете ме. Малко съм болен. Между другото е 11. Направо вече. Да, толкова с 11 часа, 10:46. 11 часа. Но какво се прави? Все пак е петък. Утре сме събота. Трябва да цъкаме. В свободното време. Какво да правим? Цъкаме. Не ми се спи. Като не ми се спи, идвам на компа и почвам да изигравам. Какво се прави? Стига. Пак се извинявам. И да почваме. Така. Разцъкваме MX20 TV. И много добър старт. Първи съм, втори съм. Тук те само никой да не ме бута, защото ако стане нещо тук, не трябва да бута, защото ProGaming BG е тук, уважаеми потребители на YouTube и уау, тук чупката малко прецака работите, но нищо. Пак казвам ProGaming BG е тук и се уверяйте, че няма имате проблеми. Първи сме, водим човека зад нас с няколко стотни. Уоу! По принцип съм виждал на истинските състезания как правят те баш от скока и някакви я въртват много яко чупката. И аз сега се опитвам да го правя, но няма, защото само се прецаквам. Нали, тия клипове не ги правят тъй. Аз ако знаех, че тъй ще почвам да правя поредица на MX20 TV до края, нямаше да играм. Аз само сега да въпробвам вас, хора, да видя дали ще харесвате клиповете на MX20 TV Reflex, дали ви харесва как играя, добър ли съм и дали да продължавам да играя MX20 TV или да почвам някоя друга игра. Но от сега ви казвам, аз на Minecraft клипове няма да снимам, защото не ме кефи. На Мътан Сан, Дитя Сан Андреас може да снимам. Между другото, напишете Dirt 3. Една игра с рали коли. Много яка, брат. Много добре пипната, всичко е. Напишете в YouTube и ще видите. Ей, тази игра, човек, оправям се една програмка там, защото ми е малко развалена. Тегля се и я почвам, брат. Няма как. Ще ва изкефи много. Според мен Dirt 3 се казва тя. Много пипната игра, много реално направено. Всичко е мачкат се колите, като се блъснеш. Всичко е пипнато до най-малката частица на играта, така че трябва да се види. И обещавам ви, най-скоро време, когато си оправя програмата и почваме да разцъкваме Dirt 3. Надявам се да стане по-скоро, защото програмата малко трудно се оправя, затова ще викна специалист, който да ме оправи, защото аз не знам как да се оправя. Тук е един приятел на един мой приятел. Ще дойдеш ме оправи. И защото тук някаква Abo Flash Player ли беше, някаква така за... Не знам как така. Много смешно прозвуча като го казах, тъй че първи сме хора. Аз малко отклоних темата от състезанието. Аз докато такой вече сме финална обиколка, хора. Тук се получи много хубаво. Първият епизод, нали, представянето ми, добре дошли в моят профил клипът, стана ужасен. Много се моля да ме извините, ама стана много гаден. То по-точно клипа беше хубав, ама много забиваше, защото бях си пуснал поне 50 игри, човек. Не 50 игри, 2 игри бях пуснал и то като почна да забива едно, много съжалявам. Игнорирайте клипа.
Като че ли го няма. Това е първия клип. И ето какво да се прави, победих. И в днешното състезание победих. Добре хора, аз бях Pro Gaming BG. Това беше първият епизод на MX20TV. Аз бях Pro Gaming BG. Чао, чао.